маркера, за да може да стреля в това изправено положение. Както и удобно, дали може така, може и така. Това ще е по-удобно, че се казва. Но трябва да изправим. Топчето падане по гравитационен начин в цевта на някакъв огнестрел. Ето това лъчето, даваме го назад. Ако падне, трябва да дойде. Що не върху тук на близко, падне тук на близко. Ето това лъчето. Това е предпазата. Когато ви питаме ръчно. Когато ви питаме дали сте готови на тиска. От другата страна се вижда червения цвят. Вижда ли се червения цвят? Може да стреля. Сега го натискам, не се вижда, спусък е блокиран, не може да стреля. Всяко натискам да стреля топче. Там го забърши. Не стреля. Лапа ми се цветът на земята се отбърши. Най-вече в една зона, защото със сигурност всички ще се разбират. Маска не свалят по съпосън всички, който цели да не който му се общите по същия начин. Това не е разумно. Движете се повече, който се движите повече, по-малко стреля. Въпроси? Може ли шапка? Ако го слаги. Искаш и шапка ли? Направо ли? Значи човек може да мисли само за собствената си кожа, няма да го писа. Иначе се казва мама от всичко. Ще цели бъде. Така че другия въпрос е по-сериозен. За сценарии зависи какво представя. Тук няма как да се прави сценарий. Значи има как да се прави сценарий. Само ще сценарий ще зависи. Айде, време, това се води да мисли за отделно. Разговорено. Няма да се води да мисли колко Други въпроси? Айде за по една маска от масата, стягаме ми, даваме маркери и почваме. Момчета същата форма стрелят. Мен ме е жал за случая. Една маска от масата. Значи, те свършват за секунди, ако ти стреляш бързо. Аз казвам так, защото един вика стреляйте просто. Значи, движете се, когато се движиш. Когато се движиш, ясно тогава ще видиш противника на по-удобна позиция, ще го оцелиш по-лесно. Взимай мен, чакай. Идеш надолу. Колко топче така че имаме? Сега 30. Отзад, къде е отзад? Главата или в дъто? Отзад е тук. Спокойно, мен. Това е най-странната част на Спокойно. Има протектор за там, нож. Има... Взимай, бе. Няма толкова малко. Ама сте... Чи си, че само пред компютъра си. Това не е верно. Завидя, върна. Не е верно. Дай цепта надолу, бе. Ако играете филмово поле, нямаше да се притеснявате. Там косачката, там косачката, като изпуснеш штангата, баскетбол също. Пресрещне пръст. Добре, коя страна си мята топката? Айде, ще умираме. Коя страна си мята топката? Браво! Не отясно. Значи, надо. Така. Ей сега имам да колегата ще ти донесе. Сега може. Вижда се червеният цвят, може. Сега не може. Значи там са зелени, вие черните и там. Ей сега ще сега стреля, сега не стреля.
Елементарно, те тия... Само при това положение се зарежда. Реално да, защото не има гравитационни принцип. Това, което е така, може да не е хвана копче, за да само да се. Ако падне на долу, това се. Всичко ясно ли? Айде, бата, аз ще викам за теб. Чакай да видя сега къде е моя отбор. Ей, там, дясно. Дясно. Да виждаш зелено и го целиш. В крайни случаи твоите. Айде пресата зад мрежата. Пресът. Пресата не е снимала. Тя само си държи. Що? Защото Не си натиснал. то на момента трябва якъл, не става сяден. Направете си тактика.